Здравейте отново с седмия епизод на Слъша от това оцеляване. На нас пак не ни трябва тук, защото имаме. Виждате каква виличка построих. О мага! О мага! Какво? Какво стана? Нищо. По-добре да не разбираш. Аха. Да. Нямаме повече стъкло, трябва да опечеме. Да, вземем 40 стъкло. Няма до мен. Дай тъпото стъкло. Плиз. Да се телепортира? Да. Да. Ами какво да правиш? Сега ще ловим риба и ще има... Айде. Давай само тук. Дай ми го бе. Дай ми. Ай просто служи. Аре бе. Чао. Ти имаш ли бъдица? Да. Какво правиш? Аз имам често, бе. Маля да вече не гърна къщата. И беше в дър. Я ще оставя честовете мисля горе. Не, тук ги остави. Мисля леглото да е там. Ето да е така веднага леглото. Така да оставям един чест. Няма как. Те така да остава. Без ето пари. Марш. Дави се. Дави се. Мага колко демидж ще взема. Да, здесь е на десента. Аре да видим. Нали имаш медж, бе? Нали имаш медж, бе? Аре за дилата видим. Не, чума! Никога не се закачвахме. Аре махай са! Махай са! Махай са! И тук ще запалим пак. Водата. Пожелавам ти успех с това. Ти ще се махаш от тук. Ти ще се махаш. Не бе, спи! Знаеш как ти казвам да спустиш. Тук са тия ще вземем. Няколко. Аре бе, ще умра. Kill me! Не! Да не те убия. И аз имам брада. И у мен е меча ти. Който е изхъбен. Не. Не ти хитна ли още ли? Не. На едно сърце съм. Не. Сега да убием риба. Хайде. Ама чай първо да убия. Не. Те бегаш. Ела ви ти тук, бе. Не, 8 лева съм, не. Да. Аре, сега се. Телепортвай се. I will kill you. Защо ми взе айтемите? Бъгна ми. Мала човек, как нещо ми бъгва. Не знам. Тия хора гледат бък. Трети лева съм. Ти ме ядоса. Последен път ще убия. Да убивам риба. Няма смисъл да си. За какво ми иска бия експи тук ти казах, За какво бе? За какво? Не, спей. Айде да убием риба, да. На, куче! Хващаш. Ще вземеш и въйците или не? Ето е тука. Чакай. Айде. Не благодаря. Аре бе! Нищо няма ти я правя. За съжаление.
така не може ли въздух да се черпи? Перфектното място за риболов. Взели си войцата? Да. Добре нещо, човек ми бъгва. Не знам. Виж. О, риба було. Да. Служил в хладилника, който ние още наричаме чест. Чакай малко. Чай да изключа его. Те бъгва ли ти? Не. Ето. Няма бъгва ми. Риба. Не бе. Салам. Буркански. Бургански. Ево, може и да се падне някой буклук, нали вече? Да. Айде да е риба. Значи можем да те фанем тебе. Аре, стига бе, човек! Само ми бъгва. Две риби изпуснах. Давай сега. Няма! Изпуснах я пак. Това път по-рано ме бъгва. На клипа бъгва сигурно. Така. Не знам колко минути продължават. 3 риби или 4 изтарвах, не знам. Разки. Ще направим едно дайвинг. Това е живота. Живота в Майнкрафт. На залез. Искате ли да го направим на залез? Знаете какво имам на предвид. Да, само да дойде рибата. Сьомка. Така. Цвети. Обърни се. Хванах пажин. Браво. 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 Не искам аз да бъда в менюто. Нека бъде само рибешка. Обичам. Нямам бучета, искам бе. Дай малко опитичам да изгоря мазнини. Аре да си правя по-състезание да изгараме мазнини малко. Добре, довиждане. Това беше всичко от нас и... Не, между другото, не, няма да бъде всичко от нас, защото е 8 минути клипа. И аз я правим така малко здравословно тичане. Вечерта, аре. Аз си пуснах нощно зрение. Аре, аз ще тичам малко да отслабна. Докъде ще тичаш? До къщата? До тук острова и обратно. Едно ще тича. Що път? Мале, почти изгорих до край мазнини. Останах на 5 бучета. На 4 вече. Мале, колко бързо се хъбат. Аз сега мога да тичам, вече не мога да тичам. Не, мога. 4 бучета. Аз изпеках рибата сега. Не, без мазнини, ядеш я сурова. Та. То мой издъхна е, брат. Ударих ли? Две обиколки ще направя. Аз сега ще убия още риба. Disconnected. И Storm Left. И Disconnected. Това мога да е всичко от нас. Верно, че е малко по-така кратък клип, но готино. Довиждане. Чакайте, остане 10 минути. 10. 3, 2, 1.